Получаване на сигнал за инцидента. Всеки един инцидент, който е отразен от Център по спешна медицинска помощ, започва с получаването на сигнала за даденият инцидент. Кое е най-важното, което трябва да направим, когато получим сигнала за инцидента? На първо място е да попитаме за локацията на жертвата, на пациента, на пострадалото лице. Трябва да знаем къде трябва да отидем с линейката. В някои от случаите връзката прекъсва и за нас е от изключително значение да знаем къде трябва да отидем. В моята практика съм имал такива случаи, когато имаме подаване на сигнал, връзката прекъсва, изпращаме екип, отиваме с полиция, понякога и с пожарна и точно благодарение на това, че първо знаем къде отиваме, това е спасявало човешкият живот. Има много причини, поради които може да прекъсне връзката. Това може да се дължи просто на чисто технически причини, може и да е влошеното състояние на нашия пациент. Така че първото нещо, което трябва да попитаме е къде се намирате. Второто нещо, защо се обаждате? Какъв е проблема? Дали е ПТП? Дали някой има остра гръдна болка? Дали има задушаване? Дали е дете? Дали е възрастен? Дали има някакви заболявания? Дали приема в момента някакви медикаменти? Дали е бил изписан от болница? Дали има фамилна обремененост? Всяка една информация е от жизнено важно значение. Когато получаваме сигнала или в регионалния координационен център на спешна медицинска помощ, когато получат сигнала, вследствие на тази информация те знаят какъв екип да изпратят. Дали да пратят до лекарски екип, който е в състав лекарски асистент или фелшер, или да пратят лекарски екип, който е реанимационен екип. Това може да се окаже разликата между живота и смъртта. Така че е много важно да придобием колкото може повече информация, но за много кратко време, за да може да реагираме адекватно. Благодаря ви.